За всички, които първо чакат да се очистят и след това да отидат на църква, не работи така. Много хора, когато съм ги канил на църква, си мислят, че първо трябва да се очистят от греховете си, ми казват, аз съм твърде грешен, не мога да дойда. Един ден, като се справя всичките ми грехове и проблеми, тогава ще дойда на църква, благодаря ти за поканата. И аз им казвам, ама това не е идеята. Идеята е, че точно защото си грешен и защото не можеш да се справиш с всичките си проблеми и грехове, всъщност ти трябва да дойдеш на църква, защото само единствено, когато ти срещнеш Исус, тогава ще бъдеш освободен, тогава ще бъдеш трансформиран. Когато апостол Петър каза на Исус, Исус, тръгни си от мен, защото аз съм грешен човек. Исус му каза, точно от теб имам нужда, бе, грешнико, за да ловя човеци, за да можеш да бъдеш пример, за да можеш да бъдеш свидетелство. Точно от теб имам нужда. Self-made, светци, както се казва, ми е място точно за хора, които казват, Боже, имам нужда от помощ, имам нужда от теб, защото само не мога да се справя. Аз съм грешен и знам, че само единствено чрез твоята жертва на кръста мога да съм праведен, за да може, когато Татко Бог погледне към мен и към моя живот, той да види Исус.